Как става извеждането на токсините от организма, когато не правим клизми? Какви токсини извежда дебелото черво от организма? По какъв начин стигат токсините? Това, което трябва да изведе човек извън тялото си. Не е ли чрез храната? Там основно какво извеждаме ни? Храна, целулоза необработена, недообработени, неусвоени, нерезорбирани хранителни продукти, жлъчни сокови, панкреатични сокови, стомашни сокови. Които са пак за храносмилането. Те, които са свързани с храносмилането. И когато не приемаме храна, какво да извеждаме? Това нещо организма обикновено до втория ден, зависи от перисталтиката на човека. Имаме дори случай в групата споделен на пети ден сух пост, отива момчето до туалетна без клизми, без нищо. Така че, кои токсини да извеждаме? Когато спрем да се храним, спира секрецията на тия жлези. Да вземем нещо друго. Остават някакви хранителни отпадъци, полепи по червата, да кажем. Обикновено се казва, че ако не се правят клизми, те почват да тровят организма. Може ли тази храна, тя постоянно да се да гние, тази, която е останала, и да бъде постоянно да генерира газове? Не може. Не може едно дърво поставено в печката, то пак е целулоза, защото целулоза основно остава в червата ни, то постоянно да гори, постоянно да се окислява, да гори, да гори, да гори, да излъчва пушек. Също нещо е в нашия организъм. Няма откъде да дойдат тия токсини повече. Няма откъде да дойдат. Ако правим клизми, първо, ние се намисляме в организма. Долу е последната част, правото черво, там е средата най-кисела. Около ануса има множество вени. Най-накрая на дебелото черво има множество вени, които веднага, примерно, водата от там се засмуква и отива в черния дроб. Ние веднага променяме кръвта, съдържанието на кръвта. Организма се стреми да се направи подходяща киселинност на кръвта, ни отиваме се намисляме. Разреждаме състава на кръвта. Той иска да се поддържа, забелязва се, че има сгъстяване на кръвта. И променяме състава на кръвта. Отделно, че в дебелото черво долу има рефлекторни, акупунктурни точки, които стресират целия организъм. Ето ние чрез тези меридиани, енергийни меридиани, ние се намисляме в разрегулираме организма. Той се стреми да върши неговата си работа и не му казва да върши нещо друго. Ето, на практика, че човека с най-голям клиничен опит доказва, че няма нужда. Те и други автори, Полбрек също, също не ползват клизми. Сега, за мен грешката идва от там, че някои хора казват, ето аз като си правя клизми, колко по-добре ми става, ако знаеш кои неща изкарах, това минава главоболието. Добре, ма ние за какво правим пост? За да нямаме главоболие ли? Ми тогава да спим аналгина. Минава главоболието, защото се стопира този процес. Този активен процес на детокс, на извеждане на токсини към кръвта, от лимфата, той се стопира и затова човек, правяки си една клизма, хоп, веднага разреждаме там кръвта, веднага насочваме енергията на друго място, веднага се блокира, блокират се, Те не се блокират, но се затормозяват. Организма, това филтриране, това е свързано с енергия, това е преработка на водата, това наново, състава на кръвта, киселинността, да се ги оправи тия неща организма. И това забавя процеса само. И поне не се забавят процесите, както, примерно, главоболието може да го сменим, ако ме боли глава и почвам да захранвам. Обръщам посоката на движение на процеса и ми светва. Също става и с водата. И човек се заблуждава, че с водата по същия начин се е заблудил и суворен. Суворен е направил грешката, защото той първи му дълъг пост е в затвора. Обвиняват го в Югославия, защото той е прогонен от Русия.
И той решава той да се направи с воден пост. Оттам пък всички надзиратели и началника на затвора са запалили, защото са видели как след това се подмладил човека. Той 15-ти на години се подмладил. Той тогава е бил на 65 години. Сам се защитава на делото си. Свободен оттам прави тая гречка, че той прави 39-дневен пост, мисля, че отива на дело, защитава се. Понеже той е в затвора, в така, майче последните дни беше в болница, нали, под контрол, нали, защото състоянието му, за да не почине пък, са го преместили в болница да го наблюдават, нали, да не стане проблем. Той няколко месеца след това прави воден пост. Пак дълъг, но вече ползва клизми. Не знам колко често, колко редовно, но казва, че ползва клизми, нали. И казва, че този пост му е минал много по-добре. И отдава това нещо на клизмите. Но пропуска момента, че що ме направи, че има натрупване на ползите. Мисля, че оттам е грешката. Затова ти казвам, от всеки автор вземам по нещо, нали, полезно. Оттам е грешката. Оттам идват такива грешни впечатления. Може би, ако човек има много лоша перисталтика, примерно, те първо навлиза в тия процеси. Аз даже бих препоръчал една хидроколон терапия да се направи човек, защото при хидроколон терапията се вкарват около между 15-20 литра течност в дебелото черво и почва, нали, от края, нали, в посока към тънките черва, постепенно каквото има да се разбива, да се разбива и да се отвежда навън под лекарски контрол си. Няма такава опасност. С клизмата вкарам литър и половина два вода, нали толкова обикновено, аз не съм. Какво можем да променим с тая литър и половина два от дебелото черво? Лето казва, че изкарва камъни, фекални работи. Литър и половина два, докъде стига? Да кажем, йогийската клизма се повтаря 6-7 казанчета, нали, примерно. Но... Хубаво, да. Повтаряш ги, докъде достига. Тя не може да достигне до апендикса, до тънките черва. Нали, да мине през правото черво, сигмовидното черво, хоризонталната част и да стигнем до тънките черва. Това е литър и половина вода. Червото е около 10 литра обем, мисля, че средно, казвам. А тогава откъде излизат тези токсини, които се изчиствам? Ти вече спомена, нали, каза... Ами, защото минахме темата и за клизмите. Отварям един учебник по физиология и чете. Отварям една... примерно схема на кръвообращението на човек. И виждаме, че всичката венозна кръв от дебелото черво, от тънки черва, няма значение. Черен дроб, бъбрици, от целия организъм, от всички тъкани, всичката венозна кръв се събира в дясното предсърдие. В венозната кръв се влива и лимфата. Значи, лимфата се върви успоредно на кръвоносната система. В лимфните възли става надробяването от фагоцитните клетки на молекули, нали, от храна, от падъчни, от умрели клетки, едно от друго. Става това раздробяване, рециклирането, което е интензивно. Той в ежедневието организма ги извършва тия работи. По време на пост тия процеси просто са по-засилени, по-интензивни са отделителните процеси. И виждаме от тази схемичка, че всичката венозна кръв се събира в белите дробове. Тогава, значи, ние заместваме чистия въздух с клизми. Така ли се получава? Не можем да го заместим. Тоест, като не понятие, като не важност. Не можем. Ето кръвта, тя се прочиства в белите дробове основно. Там става отделен на тия газове, дето казва, че примерно то няма как да се образуват постоянно тия газове. Но газови има и във водната среда. Водата е разтворител на газовето. Защо при сухия пост ние бързо се освобождаем и точно тия газови троят мисълта, съзнанието, емоциите на човека. Ето защо при сухия пост, поставяйки организма в една такава, нали, един по-строг режим, тая вода се използва. Тия газови се извеждат се навън. И тогава вече на човек му светва, но докато му светне, примерно, може да мине през зада. Преминава през емоционални кризи, нали? И затова е хубаво човек да бъде в една близка, приятна атмосфера, защото не е детска игра. Някой казва, гладът е детска игра. Не е детска игра.
трябва да имаме познанията. Поглеждайки тая схема, нали, всичката кръв се събира в дясното предсърдие. Оттам с белодробната тя се води артерия, понеже е изход, но по белодробната артерия на практика тече венозна кръв, защото тя не е пречистена. Отива в белите дробове и се прочиства. Той затова и дъхание толкова лошо, защото всичко ацетона, нали, който от киселеността и всички тия отрови, те излизат през белите дробове. Еми, ние колко пъти дишаме в минута, по 3, по 4, по 5, по 6. По време на пост се намалят, аз мисля, че там се задейства един друг вид дишане, по-интензивно ендогенното, но е дълга тема и трябва да си преговоря някоя работа, да си подредя мозайката. Така че основното прочистване, дори и в ежедневието и по време на пост, се извършва чрез белите дробове. Няма как. Има ли механизъм от клетката, от някоя клетка, тук има мускулна травма, и от мускулите тия разградени клетки, по какъв механизъм те могат да попаднат в дебелото черво? Тук е входа за дебелото черво. И някои панкреатични сокови. Тия панкреатични сокови, примерно да кажем, че панкреас иска да се прочисти по време на пост и отдели някакъв сок, нали, секретира някакви... Той може и да работи, това може да не е заспал набързо. Напълно, защото отделя сокови, които сокови, примерно, са нужни на организма, които ще бъдат резорбирани в тънките черва. То не може да направи фекална маса, която ще натрови в края на краищата. И това нещо, примерно, отделени тия токсини, резорбирани през червата, които трябва, Шелтън го казва и практиката го показва, че се отделя. Нали? Те пак се стигнат или до белите дробове, или до изхода, което трябва, ще се отделя. Ние приспособлени ли сме за клизми? Не сме. Животните правят ли се клизми? За една птица някакъв мит има. Нали? Значи, ето ние, ако се правим клизми, вече ние не правим пост. Ние не правим вече чисто физиологичния процес, за който аз искам да говорим. Въздържането от храна. По природен начин. Това вече е. Вече минаваме към някакъв вид процедури. Дали ще бъде вече оттам нататък сокотерапия или едно от друго, почва на месте. Значи при пост имаме не на месе, автономен процес. Кожата, дебелото черво и бъбреците поемат останалата, да кажем, една четвърт до една трета от отделението на токсините. Бъбреците функционират и по време на сух пост. Аз обикновено уринирам поне по два пъти. По-малко количество естествено течност, но много по-концентрирана явно, защото тая хубавата вода, за която говорихме, върши много повече работа и защото и процесът е 3-4 пъти по-интензивен. Така че... Но ето, аз за какво държа на сухия пост по принцип повече? Защото той е естественият метод. Оттам нататък почваме да се бъркаме. Доказва го и живота, и при малки деца ти отказват и течности дори, и животните. Ако е по-лека кризата, примерно, може да поема течност. Или в някакъв момент, ако толкова, нали, може да поеме, но пак съвсем малко количество. Няма го това наливане, няма го... Водния пост е вече не толкова, няма такова животно, което да е болно и 40 дни да пие само вода, понеже е болно да се лекува по този начин. Няма го това нещо. Отделно, ние живеем в едни динамични времена. Може ли да се позволи човек да направи 40 дни воден пост? Трябва да се лиши от отпуск, няма да му стигне годишния отпуск. А той, за да направи 40 дни воден пост, за да се излекува от дадена болест, при положение, че не може да се вземе болнични за такъв вид лечение, нали? Няма кой да му разреши. Обикновено се налага човек да мине през ден, 2, 3, 5, 10, нали, да, нали, психически да се настрои, нали, да види, че това дявола не е толкова черен. Затова искам повече да се говорим за суховия пост, защото при него нещата могат да се случат много по-бързо, без да се налага да се вземаме болнични. Може би, ако решим да направим един пълен курс, тогава една седмица платен или болнични, човек може да се подсигури. И
и да се излекува.